много лека. Много е добре. На тебе кой вкус ти се падна? Я да видим. Праскова. Много лека. Предполагам и няма калории. Почти няма точно Да. така, защото е с изцяло естествени захари. И като цяло, нали, как се чувстваш така? Освежава ли устната кухня? Да, много е добре. Хайде да пробваме и твоето. Не е газирано, защото аз не обичам Да, много и аз газирано. също не газирам. И е много лек вкус. Значи, принципно, газировката зависи много от това какъв плод също се консумира самата култура. И тъй като лимона по принцип не е чак толкова сладък, съответно този вкус е по-малко газиран. Много приятна. Всъщност едно от най-полезните неща на камбучата е, че тя е изключително полезна за черната флора, тъй като камбучата тя продължава да работи, нали, дори след като я консумираме и по този начин наистина изчиства организма. Идеално. От червата. Всичко почва от червата, нали? Точно така и точно нали, затова те се казват good to be. Колко са вкусовете общо? Около 7 вкуса общо. А по магазините такива нон-стопове ще ги предлагате ли? Значи по принцип те първо се зарежда търговската мрежа, повечето хора се взимат от сайта на Да. Good to Be, си поръчват направо на стекчета, тъй като нали, да си имат вкъщи да са запасени.